Фестивалът Добрич Мези на вулканската култура и кулинария беше официално открит снощи. На събитието присъства кметът на града Йордан Йорданов. Скъпи приятели, по цял свят хората се събират на фестивали заради добрата музика и добрата храна. Това не е по-различно. Радвам се, че най-големи от най-различните фестивали се реализира вече в Добрич. Едно нещо да отбележа, през целия фестивал ще има благотворителна кауза. И средствата от тази благотворителна кауза ще дарим на детското отделение в многопрофилната болница Добрич. Така че надявам се заедно да подкрепим нашите деца в нашия град и да им дадем шанс за развитие. В първия ден на събитието бяха организирани множество спортни прояви, забавления и концерти, които ще продължат и през оставащите три дни. Програмата с нощи продължи с музикални изпълнения. На сцената се изявиха талантите на студио за поп-рок певци Саранде. Кулминацията на събитието беше участието на талисмана на фестивала Гъмзата. С неговите изпълнения се забавляваха хиляди добрични и гости на града. Музикално-спортно кулинарното събитие ще продължи до неделя, когато на сцената ще пее любимката на много българи Нели Петкова. Пиано бар Малади – най-доброто място за вашата среща на випуска. Страхотно настроени и много танци с предложенията на най-добрите изпълнители, съобразени с вашите музикални желания. Пиано бар Малади ще се погрижи да се почувствате отново абитуренти в една очарователна, незабравима нощ. Бъдете първи, резервирайте още сега на телефон 089 68 17 500. Всички до един!